бъде заложено. До година, да кажем, няма какво да залагаме за кметство. Те неща са направили. Детска градина заложихме миналата година много пари. Тази година също има заложено пари за покрива да се направи. Просто някой е влизал в детска градина. Нека да види за какво става въпрос. Как беше? Защо само за училище? Какво беше сега? И за училището казах защо. Единственото в училището е, просто няма абсолютно, в строителната програма няма нищо заложено към нас. Даже питах и кмета на общината и при него няма нищо заложено. Нищо няма заложено. Хора сега ще значи те си от има ли други въпроси някакви? Задавай да правим основа и разговори. Да, може ли нещо? Едно предложение, дали сега беше само това училище? Да. Има предложение да се направи пак едно общото събрание за въздуха, който диша мините в селото. Така, ще взема становище и по това нещо. И за околности покрай селото, това е... За вчера слушайте ме малко. Сега, искам да ви кажа, кой го цапа това село? Кой го цапа? Не е кмета. Значи, в момент само, нека да ми каже се. И не са само, да обвиняваме само тигри. Защото навсякъде се изсипва, всичко се прави сметчети. И ние регламентирано сметчето струва много пари. И ви казах, че онзи ден стана въпрос тук за тези неща. И ви казвам, че завчера двете фадроми на Величко и на Асен, за което им благодаря, двете фадроми започнахме да чистим. До края на този месец, до 10, до 15 целият кър, целите такова тук трябва да изчистим, тези буклуци. От утре почваме отборка да пускам хората, които работят при мен, книжки, от чашки от кафе, всичко е покъри, всичко е фърлено. Така, Периода, обичаш да ходиш там, обичаш природата, знам, вчера минах, много е мръсно, от утре моите хора ще бъдат там. Даже можеш да отидеш да ги видиш. Фадромите действия как да работят. Сега, събрание селски може да правите когато искате. И се страхува от нищо. Нещо е страхов и неудобно. С гумите, които се палят всеки божи ден и обгазяват цялото. Сега, гумите започнаха да ги събират, той Иван съжалява, че излезе. Гумите започнаха вече да ги събират и ги плащат някъде. Няма да се прави вече така, как да Какви санкции се наложил? Бъдещи санкции на нарушителите? Значи аз имам някъде към 5 акта направи. 5 акта и полицай има някъде към 7-8 и той. И да ти кажа какво става с тези акто и как се прави акт. Значи, бащам го аз. След като няма кой да стане свидетел, не мога да му направя акт. Отиват в съда и отпадат в съда. И сега работим заедно с полицая. Съжалявам, че той, аз го бях поканил, но той е сега на границата ги изпрати. Той трябва да бъде и той тук, за да каже какви мерки сме взели сега. Това новия полицай, който е при мен, следващото събрание, когато вие определите, ще направим на общо селско събрание, ще бъде точно за това нещо, да се запази селото и да бъде всичко. Аз мисля, че тя пише, вие всички сте тук. Кой е зал? По един камион пред тях ще ми сипам от старото училище да си имат. Сега искам един апел към вас. Много ви се моля. Пред всеки има бобър. Където няма бобър, ще му закараме бобър. Не хвърляйте отпадъците, където ви живете. Моля ви се. Не може сега тези кафе, тези бутилки да ходим по цялата Марица да ги събираме. Няма вече работници. Има две жени, които се грижат за чистотата и на това нещо. Ако този център не ви харесва, просто ако каже някой, че не са чисти, не може целият кърп, не може един кмет да чисти 1600 жители да хвърлят буквици. Как да стане? Сега, през нощта пали трактора, пали това, хвърля, никой не може да го види. И кой ще става и сега в момента да ви кажа, че от заплата, няма ежение да каже, от заплата ми се спира 50 лева за глоба. Имам 700 лева глоба
Е за това неща. Е за тези нерегламентирани сметки. 700 лева. Не ви лъжат. 50 лева разпират всеки ден. Не си мислим, че за това, нека да ни ги хвърляме тези неща, за другите ще се отправят. Няма друго по-добро. Как ще оправи всички канали по селото? Навсякъде е пластмаса, счупени стъкла от коли, седалки и уплътнители. Ще оправим сметището на българите. Те виновни пият вода, хвърли чешета. Искам да те кажа, че ти скоро сигурно не си отила по къра да видиш. Не, аз не хода. Няма вече няма ги вече умея неща. Колко ще изкарахме, какво трябваше изгорихме. Сега ако има нови не направи, ще ги махнем и тях. Ще ги премахнем. Ама не е въпросът ти да ги махаш. Защото това са нашите данъци и нашите пари. Нали така? Слагаме асфалт в циганската махала, защото те плащат данъци. Така ли? И сега пак ми обещаваш асфалт, къде ще бъде това? Добре, нека да ви кажа само. Добре, Добре, направихме на циганската махала. така е. Кой служи улицата? Чии са тези улици? На циганската махала. И кой? Наши ли са? Плащат ли данъци? Трябва ли някой кмет да ги прави? Ако не съм аз, дали другия трябва да ги направи? А знаете ли сега колко асфалт се направи и миналата година колко асфалт се направи? Ти видяла ли си въобще? Преминала си? Може да ми кажеш кои улици са асфалтирани миналата година? Добре, като ми задаваш въпроса, кажи. Кое? Колко улица направиха миналата година? Твоето управление е геноцид срещу българските баби. Имаме 5 сигурно в селото, дето мизер са такива като баба Ванка. Кажи ми ти с кой помогна на тия жени? Ще кажа. Горе имам един списък на всички тези хора. От Червения кръст взимахме много неща, взимахме повече от тези, които са по списък. И няма, аз ако искате да се интересувате, ще се качите горе в това, всичките ги има Нанка, всички тези жени, на които съм давал. Давал съм на хора, които се нуждаят от това нещо. И сега в момента пак има... Добре, дай ми някой човек. Добре. Срамота е! Митко Енев само преди 2 дни му напълниха един чувал. С какво му го напълни то? Намени му работа на този човек. Не да му даваш... Орис, Васул, абсолютно всичко, което трябва да си готви. Добре са. И те приказват неща, които не знаеш. Които не са верни. И друго, което аз го уредих на работа, той ми казва, че трябвало бойджалък да има само. Бойджия. Аз му казвам там да чисти, да такова, да взима пари. Не, и отказва се. Той самия се отказва. И нека да ви кажа, че трябва и подписи да има в това. Подписи за това нещо става така. Значи, ако има някоя баба, която много зле, изпратете я утре да й дам помощ. Да й дам малко. Някои неща да й дам. Изпратете някой, който. Ако има някой много закъсан. Благодаря ви. Няма. Косе, видали си? Видали Коста? Видали? Ще говорим. Да? За какво говорим?